Три. Два. Осем. И казваш това тяло натурално за една година? Да, значи сега чука се. Храня се и 100% правилно, тренирам, спия всичко. Аз глупости не се знам, нито протеини, креатини, естероиди. Да, да. Това са глупости. Остави ги тия там, дето ги гледаш на зобените бахти. Значи да. Чисто е най-добре, разбираш, all natural. Личи си, да. Крепям. Здравей! Здравей! Здравей, приятно ми е. Иван, приятно ми е. Колко време тренираш тук? Не съм те виждал. Мисля, че от 2 години, нещо такова. 2 години? Mm-hmm. Аз тренирам от месеци, не съм те виждал такова сила момиче като те. Имаш страхотна фигура, казвам. Благодаря. Мислях си, искаш ли да излезем на кафе, да се опознаеме някой път? Ами, ще си помисля, благодаря за предложението. Има ли си какво да се прибереш тази вечер? Не, няма. Няма с какво ми мога да закарам, ако искаш. Къде живееш? Добре, може да ме закараш, може да ме изчакаш и там, след 5 минути супер, съм готова. Супер. Хайде. Okay, хайде. Хайде. Пасо! Ей!
Извинявай, може да ми поможеш да този диск и да го сложи на лоста? Добре. Да, е и там. Тук? Да. Много ти благодаря. Много благодаря. Later. Извинявай, виждам, че си в много добра форма, аз така искам да свалим 5 килца за един ден. Можеш ли да ми кажеш как? You're stupid. Здравей, извинявай, че те прекъсвам. Може ли да ми кажеш как се използва? Нямам никаква представа. Оп, моля те. Извинявай, хей. Ема да ходя повече фитнес. Е, сега ще би там и за трука. Ало, Мици, знаеш ли кой е тука? Толкова съм ядосана. Той е тук, да, как сме, той те лъжи. Той каза, че на работа е тук. О, извинявай, как си? Супер съм. Днес си купих нова кола и съм много щастлив. О, супер, каква е? BMW? Е, супер. Преходно, честито. А я ще тръгвам, че е бързо. Окей, прави тренировка. Знаеш ли какво? Той си купил нова кола, BMW. Кой знае, втора потреба сигурно го е взел. Здравейте хора, благодаря ви за гледането на това видео. Като искаме да добавим, че това видео беше хумористична цел, така че не сме искали да убиеме никого, дори да се припознавате до някаква степен в някои от образите. Така е. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре. Абонирайте се на нашите канали, може да коментирате долу в описанието какви други видеове хора бихте искали да направим. И това е. Чао и до следващото видео.